Здравейте хора, завръщам се. И така, сега снимам на Clash Royale. Като за начало съм 7 левел, 5 арена. И така. И имам два аккаунта, където на един съм 5 или... Ексбо. Епик карта, добре, супер. Принц, искам да го купа, защото го нямам принца. И нямам хубав дек. Ето с този игра. Не ме мислиш, мавка. Пеем си песничка. Вижте какъв клан съм. Направо бумбу. Лидерът е Иван. Той е много добър клан. И така. Правим една битка. Това как да му изработим битка. Така. И още един тъм. Така. С какво да го пукам той назад, е? Добре, демейдж изрек, добре. И няма да стрелят. Вича? Добре. Така, получи се добре. Така. Сега ще изчакаме за балон. Фак е. Фак. Добре, няма да е за балон. Сега ще ви покажа за какво. Кира. Кирата ще ни свърши голяма работа. Тя ще ни помогне много. Не, то ще умре. И му пускам един балон. Не. Фак. Добре, супер. Брат ми. Пау. То умира тук. Една да. Добре. Всичко се получи. Окей. Но аз просто така, като играя по него и падам. Така ще му пусне Валкирия. След като той май пак ще му пусне тъпия Уич. Аз па Уич. Мале, бъркам се хора. Извинете. Той и фак Уизърд. Добре, малко ари ми е повече. Ари Уич. Теб ми е на дирт. Добре, Уич. Отлична работа. Един вътре. Добре. Гадно. Тя атака. Така спира хубава атака. Например, някой човека го прави. Учете се от мен, хора. Просто с един нуб се учете. Нуб Валентин Кадаков. Където побеждава за пореден път. Ето на 2 удара го печеля. Да. И това е победа за мен. Така. И забравих да ви кажа, в другия аккаунт съм там лидер на моя клан, където съм там, не знам, 5 лева и съм лидер. Искам Грейвърд и принц, много ясно. Нямам трите мускетарки на арена. Коя? Чакайте. Трите мускетарки са на арена 7. Добре. Така, в този епизод ще направим да съберем поне тези тук. Така, втора атака. Така. Ган. Това шегички се прасме. Абе.
Не. Не. Аре, бе, пичове. Не ме наказвай толкова строго. Аре. Така. Принца му умира. И след малко спирам клипа. И така. Така, само като направим тази битка и спирам клипа. Където правя поредна. Дали ще кажем победа? Или загуба? Да, ще е на победа. Аре, какво? Не, това не се случва. Това не се случва. И хора, довиждане. И довиждане за този епизод. Ако ви е харесал,